Привет, банда! Както сте видяли в TikTok и в Instagram, който ме следва там, намерих си нови приятели от Швейцария. Ето един, двама прочие от тях. Много се готи. Брутално. Така, тук що разтоварих в тази фирма Швейцария и се връщам празен към Италия през прохода Симплон. Преди 8 месеца го снимах и предполагам, че ви хареса. Сега ще го снимам от Брик към до границата с Италия на обратната страна. Надявам се да ви бъде интересно. Разликата е сега, защото съм празен и дано да няма трафик, да може по-бързо да стигна до Италия. Искам да се паркирам близо до следващия адрес. Ще товара утре за два адреса за Германия. И общо взето това ще бъде. Не само разтоварих на тази фирма, тръгнах от Италия, от онази митница на DHL, на гарата. Са точно как се казваше, забравил съм името града. И така, банда, аз започвам да снимам от Брик. Имам някъде 30 км до там, тъкмо да ми се заредат батерия. Поне една батерия ще ми стигне, предполагам. И така, до след малко. Направо да започна да снимам от тук преди Брик, защото така или иначе няма ми стигне една батерия. Някъде на върха ще спра да смена батерията. Тъкмо и да видите какво има преди самия проход. Тук още завършват магистралата А9. След 3 км влезте в кръговото. Абе, красота си. Надявам се да съм нагодил хубаво камерата, защото сега нямам интернет и не мога да ползвам приложението на GoPro-то, за да настроя точно камерата да снима равно. Надявам се да е добре. Часа е 3:30, датата е 22 август. Аз па август, септември, майко. Септември. Вчера разтоварих и натоварих от Амазона. Не Амазон, а Амазон. Снима, показал съм ви тази фирма. Оттам товарих за Испания. Разтоварих този курс, който ми завърши в Холандия, където не можах да натоваря в петъка. Натоварих в понеделник и вчера, сряда, го разтоварих в Италия, близо до Венеция. И оттам разтоварих, натоварих някъде за 4-5 часа, защото ме хвана и почивката и час и половина. Натоварих колко? 21 тона. Опасен товар, както винаги. Щом от тук се минава, почти винаги е АДР. И беше много специален товар, много време ми го товариха, някакви баки с боя, и трябваше много да се внимава да не опира в дъските, защото при самия допир и като трие направо се пукат и става мазало. И само на едно место беше ми се трило и голям късмет, че не се нещо разляло боя, или всъщност не знам какво е боя ли, или няма значение. Радвам се, че всичко е наред. И сега тъкмо разтоварих и пушех цигара и си помислих, сега 100% ще ми дадат за това карго. И него съм го показвал. Често товара от там. Излезте от кръговото от третия изход. И точно и така стана. Някъде на 200 и нещо километра е. Аз успях да направя пауза и направо отивам там пред фирмата. Има туалетна, има душ. Ама утре след като натовара, тогава ще си изкъпа. Такъв ми е плана.
утре товара и съм пей сърце. Втори адрес ми е за Кьолн някъде. Ще разтовара, 26-ти ми е срок доставката. Еми понеделник, утре четвъртък и петък ще покарам и събота даже може. Ето и Холандия показах, сега и Швейцария показвам малко. Ето сега ония проход е точно срещу нас с Симплом. Трябва да преминем от другата страна и Италия. Много е интересно. Просто винаги като идвам насам, много ми харесва. Особено сега баш на върха, там е някакво такова червеникаво, няма и сняг, а има на места сняг, сега ще видиме. Там точно ще спра да смена батерията и ще ви покажа. Много е красиво. Ама като си тежък е гадно, много гадно. Изкачваш бавно, спускаш бавно, внимаваш, особено с моя товар беше много гаден. Високи чак си беше. Ужасно. И сега от двете страни разтоварвах и от двете страни товарех. Сега докато оправих колани едно, друго, абе за около 2 часа на разтовари. Нищо. Вчера останах на митницата за на 14 часа 45 минути. Паркирах, работен ден. Беше някъде към 9 и в 8 часа отвори митницата, тъкмо 9 часа. Докато направих митницата едно друго, направих 12 часа пауза и потеглих. Първата митница я направих там, на DHL, и втората беше тук на Брик на Герлач. Сега няма нужда да спирам, защото аз съм празен и съм с телепас, така че само газ нагоре и това е. Между другото, предния път забравих да кажа, даже аз бях го забравил, че е това. Един колега ме подсети. Точно на границата, като влизаш в Швейцария, спираш и си сканираш те двойката на една машина, сканираш я, а пиши си номера на камиона първо, сканираш те двойката и автоматически отгоре го изпраща на митницата и те ти подготвят документите. Отидох само до Герлач, подадоха ми документите, после при цоладжиите да ми ударят печат, върнах се до Герлач и бях готов. Имаше доста хора, да, почаках си и там точно 45 минути ми отне да направя втората митница и това беше. За 450 км ми беше курса, 35,6 ми беше разхода заради този проход. Ужасно. Ужасно. Сега съм лекичък и ще бъда добре, ама като настигна някой тежък, то си е пак, си караш бавно. От кръговото, от първия изход. 3,5, дали ще ме фане трафика? 100%. Но по-добре да ходя там, но там някъде ще спра. Няма смисъл. Тук. Ели в... Това беше видя, но там ще карам. Последния аутогрил. Или направо във фирмата и там има удобства. Излезте от кръговото от първия изход. Тук по... Ако се водиш много-много по навигация, точно в този район, заради магистралата,
по някой път лъже навигацията, защото го дава, че магистралата е завършена. А ето я магистралата, тя не е завършена напълно. Ето я от тук. Там тунели се правят. И ето транзит си следваме. Излезте от кръговото от първия изход. А, супер, че се разкара. Караше много икономично тоя пич. След 1 км влезте в кръгово. Май вече не скърса седалката. Я. Сега съм я надувал на първата степен на въздуха. И сега не скърца. Дано да ви е комфортно и на вас. Но отгоре ми чукат приборите, както обикновено. Просто е празен шкафа и има пространство да се търкалят. Трябва да изрежа едно шише и да си ги сложа вътре, ама то пак ще дрънка там. Е, ще си взема някакви кутия за прибори, сега като се пребера. Ако не забравя, да. Излезте от кръговото от втория изход. Да ви намалим тази музика. Излезте от кръговото от втория изход. Като идваш насам, е от първия изход, идваш насам. И малко по-натам слизаш от магистралата, но насам е малко повече, караш по национала. Айде, детка. Излезте от кръговото от втория изход. Ой. Излезте от кръговото от втория изход. Реших да го снимам прохода отново, защото е друго да се види от двете страни, защото е много по-различни гледки. Ще видите сега. Излезте от кръговото от втория изход. Бяхте ли червения пик в секцията? След 1 км влезте в кръговото. От 8 месеца не съм идвал насам. Пак съм им мръснил огледалата и съжалявам, банда. Забравих да ги изчистя. На видеото може да се личи, че са много мръсни, но те са доста големи и примерно сега толкова мръсно не е чак толкова дразнещо, когато поне на мен, де. А и винаги като вали дъжд и те остават капчети и така остава мръсно. А вече почна доста често да си вали. Много хубаво си украсили кръговите.
пантерки, някакви животни. БМВ-то отясно, само яки топалки. Затворих табелите за АДР-а. Да, затворил съм. Излезте от кръговото от втория изход. Първият адрес ми е за Нелс, Германия. Втория е за Кьолн. Между другото, в Швейцария доста скъпо за пазаруване. Доста скъпо. Излезте от кръговото от втория изход. Само веднъж съм пазарувал в Швейцария и заради това знам, че е доста скъпо. И даже сега ще ви разкажа тази история, защото е интересна. Така, това ми е от първите пъти някъде, преди 2 години, да кажем. Да, 2 години. Влизам в Швейцария през Базел. И малко след Базел ми е адреса за разтоварване. Отидох там, разтоварих и вече стана някъде към 5 часа и реших да остана във фирмата да пренощувам. И на сутринта следващия ми адрес беше на 20 км. И нямаше смисъл да се места. Имаше паркинг, имаше туалетна, нали, както си му е реда. И реших да отида до магазина, защото то си беше в града. Не беше в някаква индустриална далечна зона. И сложих слушалките, облякох се. От кръговото, от втория изход. И отидох до първия магазин. Беше Коп. Да. Отидох до магазина и започна да си пазарувам. Яйца си взех, хляб, там нещо, някакви други работи си взех. Сам не си спомням с точност. И на касата виждам майка и дъщеря. И аз си бях, нали, с музиката, слушалките, ми направиха впечатление и си махнах едната слушалка. И чух, че си думат на български. И аз нещо казах, някакво, примерно, как сме юнаци или нещо такова, не знам. Обърнах се срещу тях. След 2 км и половина, дръжте вляво, след и... това влезте в кръговото. Започнахме да си говорим, как си, що си, откъде си, какво правиш тук и така нататък. И те ми казаха, в този магазин е много скъпо, защо не отидеш в някакъв друг, ама кой беше, не знам. И аз си обясних, нали, защото ми е най-близо тук и така. Остай и те работи и ние ще закараме. И аз, окей, добре, аз мислех, че защото беше нещо като мол. И си мислех, че е в същата, нали, сграда, този магазин, за който ми казаха. И се съгласих, окей, добре, оставих кошницата и тръгнах с тях. След километър и по... Качиха ме в колата. След това влезте в кръг. И на 2-3 км някакъв друг магазин. И влязохме заедно. И аз започнах да си пазарувам едно друго, едно друго. Не съм прекалявал, нали. Взех си яйца, хляб. Не си спам, много малко работи. Най-нужното, което ми е трябвало. И жената взе някакви сладки, едно друго, нали, мислех, че за тях нещо си взимат. И аз си редам моите неща. И тя седи, нали, точно на касата. Докато маркира всичко, изведнъж тя изкарва и плаща, нали, викам, не, аз имам, не ми стана много неудобно, нали, имам си пари, не се безпокой, не, трябва да те почерпя и това е. И аз много се изненадах. И плати ми тези работи, не знам колко е плащала, скъпо ли е било, не е ли е скъпо било. Ето, надясно е симптом. След това, симптом. Сте в кръговото. Милано, ние сме надясно. А наляво е митницата. И така се запознах с тези... Те даже ме поканиха и на гости в тях, но ме беше наистина много неудобно. Много неудобно.
и отказах. После ме закараха до камиона и това беше, разменихме си фейсбука, нали, с майката. Сега точно как се казва, не знам, трябва да видя във фейсбук, но много готина жена. Някой път, ако случайно пак имам товарно-разтоварна дейност, бих я потърсил. Наистина. И от тогава знам, че има добри хора. Случайните неща стават най-хубаво. Е, от тук започва вече катерене. Гледа как сетих за тази история. Тогава карах Скандинавия. И точно от Норвегия бях натоварил за Швейцария. И след това пак товарих някъде за Швеция. Много, много интересно. И след този случай, някъде след година, започнах да снимам клипове. Нещо такова. Еми, ако ми гледат случайно видеата, поздрави за семейството от Швейцария. Има доста хора, с които се запознавам и след това, след време се, нали, колеги, най-често, и сме се виждали преди 2-3 години, още в началото, примерно, когато съм започнал, и аз въобще не се сещам, защото толкова запознанства много. Всека седмица поне с 2-3 колеги запознаваш нови, и аз товарите, я разтоварате заедно нещо, почва те се приказвате, най-обикновено доволен ли си, не си ли, и така нататък. Не знам това видео кога ще бъде качено, те още, даже приключението ми от сервиза не са качени. Днес ще се качи 3 от 4 и в събота ще се качи 4 от 4. А това не знам кога ще се качи, но другата седмица съм за прибиране. Най-после малко почивка и пак ще се работи. Следващото ми прибиране ще видим кога ще бъде. Сега няма да ви издавам, ще снимам и прибирането ми. Не знам какво ще снимам всъщност, за къде ще снимам, дали митница ще правя, за къде ще товара, нищо не знам. Просто каквото дойде. Също така и не знам колко видеа ще снимам, защото аз като започна да снимам, не мисля колко съм снимал или това видео трябва да бъде еди си колко време. Снимам и какво се получи и просто после като започна да обработвам и гледам час и половина, два, викам какво съм правил, бе? А на мен ми се струва, че съм снимал примерно един час. Или айде, дай това да го обясна, дай това, нали, да го обясна, защото се ми се струва, че е някакво късо видео и то накрая излиза доста дълго. Доста дълго. Виждате ли как се спускат камионите надолу? Ей, ние оттам сега почваме да катериме. До Гондо имаме 40 км, някъде до там ще снимам. Ще бъде над един час видеото, да не кажа и повече. Е, най-много до час и половина си го мисля, ще видиме дали ще предположа точно. Да, вярно. От DHL-а митницата в първата част на прохода на Симплон, от там до Герлач, до тук за час и 25 минути съм карал доста бално. Бавничко. А има и колко, някъде към 4-5 ремонта.
Зимата. Идвал съм, май съм минавал тук зимата. То даже и беше и снежно в първата част, когато го снимах, мисля, че. Аз вече не се спомням, толкова много клипа станаха, над 100 клипа. Даже и ако гледам първите, ще ме бъде срам. Дори последния да го гледам ми е някакво такова смешно да се гледам себе си. Само докато обработвам и след това не ги гледам. Само гледайте за какво става. Божествени гледки. Божествени. А така, 75-80 ще карам, защото се ще настигна някой камион, сигурен съм. Дори да карам по-бързо, той няма смисъл, без това, че си 80 ограничението. Сега няма смисъл да ви се показваме и аз карам на такива пътища много бързо. Защото те, които много се правят, не стигат надалече. И... Ай, точно кога се правиш на тарикат, никога не ти се получава. Поне при мен е така. Както един пич беше оставил един коментар, по-добре 40 минути по-късно, отколкото... Чакай сега, как беше го написал, бе? А да, по-добре 40 минути по-късно, отколкото 40 години по-рано. Да, точно така. Много, много умно. Ле-ле-ле-ле, това красота. Аз ви казах, че ще настигнем. Не, това не мога да го изпреваря. Това беше с 75-80. Не съм чел повече за този проход, но съм сигурен, че от доста време го има. Материал, дървета направо. И това и веко е на природен газ отпред. Що мост е много хубав. Хубави са тези терени, но е днес две митници и два пъти да мина този проход и работният ми ден е свършил и разтоварването. Това е. Даже от сутринта колко километра има? Нещо няма. 130 км.
тук след една седмица ще бъде побеляло, сигурен съм. В Австрия Алпите вече са побеляли. Значи си става доста хладно. В Холандия пусках печка там, като останах събота и неделя. Аз събота ходих до магазин, пазарувах. И останах пред фирмата. Не беше зле. Сутринта рано останах, натоварих. Точно тези палети, които ви ги показах, точно те ги натоварих. То са палети и бигбегове и ме пренатовариха на диференциал. С много малко, ама не знам, всъщност може и кантара да не е верен. 11700 ми показваше. 11,5 на места. Абе, да, знам добре, че не работеше кантара в Австрия и се разминах. Защото аз му казах на този смутаняк, мотокариста, той не ти е верен кантара, и тя наистина беше така под наклон мястото, където товарех, мръднах и се поуправи, нали? И кума. И после започнах да го следа в движение. В движение не е чак толкова точно. Абе, не знам. Слава Богу, не разбрах дали ми е точен или дали ми е верен да е кантара. За височината предния път ви споделих. Този път няма да ви говоря за височините. Има муха. Моя домашен любимец. Всъщност аз го снимах от границата до Брик. Снимах с телефона, сложи го отпред. И час и нещо е снимало. Ще видя после какво е снимано. Мога да кача нещо, примерно някоя песен в TikTok. Ще видя. Утре дано по-рано да ме натоварат. Да мога да покарам. А, то утре сме петък, бе. Леле, аз мисля, че днес сме сряда. Утре, ако мога да стигна до Ньозлах, това ще мога да, ама зависи от трафика. Утре е петък и ще бъде ужас. А, сега спираме. Първото спиране. Първия ремонт. Сигурен съм, че ви се струва много по-различно от предния път. Винаги е така, като минеш. Сипа малко вода. Ама айде, ще бъде после. Цял ден седи човека на това слънце. А вечер дали има хора, които седат да спират движението ми, е интересно. Не, определено като
е празен, е по-добре. Просто само галиш гъста и лекичко си върви. На това спускане сутринта някъде 3-4 пъти ми се пускаше перката. Голямо натоварване. А и аз го пусках бавно с 60-50, като предния път. Даже аз предния път не знам тежък ли бях, не бях ли. Не си спомням. Не знам тази фирма имаше ли близо магазин, мисля, че имаше. Ама трябва да разкачам, а въобще не ми се занимава. Ще го остава пазаруване нещо. Или за в Германия, или някъде на Випитено в Италия. Да напазарувам утре. По един път на седмица си пазарувам, всека седмица. Горе-долу от 30 до 50 евро, зависимо с какво ми трябва. Айде, втория ремонт. Имах коментар дали си заслужава тази работа, печелят ли се добри пари. Еми аз не мога да се оплача. По 105 евро на ден, всеки ден и събота и неделя. Също така и бонус икономия, като сложиш и се връзват доста добри пари. Но за жалост, за тези навътрешно ни свалиха нормата с 1 литър. От 22 литра празен на 21, на 21 ни го свалиха. И е малко гадно. Ще видим разликата. От другия месец, като дойдат фишовете. Но щом така са преценили, какво мога да направиш? Чувал съм, че от колеги стигат и са стигали до 1000 лева икономия. Си е доста. Си е над 7000 лева на месец. Как ви звучи? Знаете, че аз не съм от икономичните, но съм доста доволен от икономията, която си получавам, въпреки че е по-малко от другите.
горе-долу икономията ми покрива разноските за един месец. Само за ядене става на въпрос. Горе-долу да кажем, че 200 евро харча за ядене на месец, горе-долу ми ги покрива. А ако почна да карам икономично, не знам. Спираме. Сега ще моля си напълно чашата с вода. Да. Имам още лед даже. Много трябва да си налей вода. Наливам си от Нозлък вече. Там е много хубава водата. Все пак е от Алпите. Минавам, наливам си. Имам две туби по 11 литра. Казанчето на Ремаркето. И пардаша. Имат си радиостанции си. Жена бе. Абе, поддържат си пътищата. Чувате ли как свират гумите? Си опусна каската, си опусна! И на спускането има ремонт и там е гадно. То не е, че да е гадно, просто по-внимателно. И няма невъзможни неща. Добре, че оня колега отби. Иначе щеше да бъде трагедия. Но пак ще настигнем някой. Но има още малко и ще спреме да смена батерията. Вече направих над 2 месеца на вътрешното. Докато се превърши, стана 2 месеца и половина. Няма начин, трябва да се почива. Може да предположите в коментарите с какъв камион ще бъда на следващото вътрешно. Със сигурност ще ви изненадам. Няма да говоря повече тази тема.
ще бъде нещо, което няма да очаквате, казвам ви. Къде е тоя ремонт, бе? Имаше знак. Ето още един знак. Виждате ли водопади над мен? Приказно. Това, ако някой воза с мен, толкова хубави клипчета ще мога да си направя. Аз, нали, понеже шофирам, няма как. Ама примерно на такъв, на този проход, ако има някой на пасажерското место, толкова хубави видеа ще мога да направи. Разбрахте ме. Гледайте само, да. Трябва да си взема някаква картина от този проход. Ако мога да намеря. Така. В предното видео на този проход спрях точно тук отляво и снимахме тази гледка. Добре, ще спра малко по-натам. Аз даже и от наидване избрах едно место, дано да не го опусна. Беше малко по-натам. Ето виж, и колегата ще си снима камиона. И аз го снимах сутринта, най-вероятно ще бъдат качени снимките в Instagram. След като го изгледате, отидете в Instagram да видите какво съм снимал днес с онази банда, ви запознах и вас. Къде беше тази отбивка? Тук някъде беше. Тук пускам на 60, спуска бавно. Ако пусна отбивката, малко по-напред беше. Ето е от дясно. Да, тук ще спра. Вау! Чай ще се загледах да не се джасна. Има ли някой зад мен? Не. А, някакъв замък има тук отдолу. Замък ли? Не знам също това. Айде за една кратка почивка. Да видим какво има, ще ми е много, много, много интересно.
Еха. Еха. Просто е... Просто е... уникално. От началника... Е. Много е готино. Направо бих останал да спа тази вечер тук, ама... Тук извяра. Звяра на Балкан. Добре, банда. Сменявам батерията, правя няколко снимки. И... продължаваме. Хайде да тръгваме. 5 минути на слава. Два камиона ме изпревариха, оня тежкия. С Ивекото. Пак ще трябва да го настигам. Гледах, видях видеото малко настрани съм снимал. Надявам се сега да е малко по-добре настройването. Е така, бавно ще спускам, защото така или иначе ще настигна колегите. Има още малко, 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 още 20-30 минути до границата. И се забравям. Ако не сте харесали видеото, сега е момента. В началото трябва да го казвам, айде де. Също така и се абонирайте. А, да, имаше и коментар, много реклами има, там нещо такова, или махни рекламите, брат. Добре бе, брат, то месец ще дам над 400 лева за телефон. Е, не трябва ли поне малко, даже не съм сигурен дали ще ги възстановя тези пари. Аз не мисля за печалба, ако може да си бъда на парите, нали, каквото изкарам в YouTube, аз го влагам в този YouTube, за да могат да достигат клиповете до вас. Както знаете, на мобилни данни всичко качвам. Поне малко с малко да избивам те пари. Повечето случаи съм вътрешно, ама все пак не се оплаквам. Като има реклами, гледайте ги до край, така ще ми помогнете. Все пак замисли се ти, ако... Нали, да, изкарвам хубави пари, няма спор, но и аз имам мои си работи, които трябва да ми трябват пари. Няма значение, оправям се някакси, важно е, има вида, качвам ги за те хора, които наистина държат на мен, а другото си е за моята глава. Ако не ви харесва моето съдържание, просто не ме гледайте. И за рекламите аз по принцип има вариант да слагам колко си искам аз реклами. Аз съм го оставил на автоматичен режим, където YouTube си прецени да сложи реклама, там ще има реклама. Колко реклами, това от мен не зависи.
А принцип мога го напускам яко с реклами. Все пак са ми дълги видеата. Но не го правя. Една-две реклами. Всъщност даже не знам по колко имам. Най-много да са 4 реклами от видео от 2 часа. Нормално да има 4-5 реклами. Пишете в коментарите колко най-много реклами сте виждали на мое видео, примерно. На 4:30 ще нафана на Милано трафика. Няма как. Добре, че имам време. Час и 2 минути съм карал. Имам още 3:30. Сигурно ще стигна до адреса. Сега съм въвел адреса на DHL-а, там на митницата, защото ми е в посока. И оттам ще, като влеза в Италия, ще видя къде е адреса. Аз го знам къде е, ама да изкарам координатите. Сами дойде идея за видео, между другото. Един курс без навигация. Вау! Как ви звучи? Пишете в коментарите. Примерно от Италия до Германия без навигация. Но... ето няма да е точно без навигация, защото накрая ще ми трябва навигация. Но на такова видео всеки си казва, ти докато не снимаш, може да си преглеждаш и просто докато снимаш, защото нали, няма как да снимам 15 часа един курс цяло. Няма начин. И, май не е много добра идея. Ще ме съсипат от хейт. Не че ми пука. Сега намаляме, защото има ремонт. Този завод на другия, по-острия, има ремонт, сигурен съм. Само да не се образувала опашка тази муха. Защото аз ще спра, ама то точно зад мен, където ме натиска, не знам дали ще мога да спре. Като гледам свети червено. Нещо навигацията ми се загуби.
на сърчната. Видим тези гледки. Какво ден мина, ей? Много бързо мина дните. 7 часа и 22 работен ден. И за тези 7 часа и 22 минути, 3 часа и 13 минути. А за цялата седмица от понеделник до днес, четвъртък, имам 26 часа каране. Но ме бави много това, защото имам повече адреси, имам по няколко адреса за разтоварване, групажи. Ето утре товара за два адреса, по някой път по три. Различно. И като те забавят някоя фирма, нали видяхте? Една седмица с мен. Няма сходна седмица. Няма. Айде! Високо ли? По 2-3 метра. Странна с тази навигация, не знам. Имам подобен случай, пак така разтоварих близо до Брик и оттам пак излязох празен, но това беше от началото, когато започнах да работя. Мисля, че на първото ми вътрешно бях с DAF. И някъде тук продължете да следвате пътя. Натоварих безалкохолни мохито, някакви такиви. И то мотокариста ми даде едно стекче от 24 мохито, защото ми изкриви едно пале и аз му казах, че ще пише в ЧМР-то, че е повредил, и той му беше първи ден и там нещо ме помоли. То нямаше проблеми, фактически малко се изкриви палето. Но нищо нямаше на стоката и той ми даде мохито. Това мохито го пих 2 месеца. Много време изкарах с това мохито. Кенчета да бяха някакви черни и с зелено ли беше, нещо такова, се сещам. Хайде, в село Габи сме. Поздрави на някое момиче Габи от мен. Габи, намирам се в Габи. Знаеш, като снимам по-продължително, някакви тъпизми ми идват от главата и няма отърване, ладко. Аз ще се ядосам, ще ги справя расичките. Между другото имам братовчетка, не има Габи. И всеки път, като мина от тук, се сещам за нея. Постава... Сега идва след малко още един малко по-голям ремонт. Ядох риба, сега имам киселини. Ето го ремонта. Ние сме.
Само в следващия тунел има пушилка и ремонт. Заради ремонта на някаква пушилка има. То не е пушилка, някаква прах. Сега ще видите. Спираме. Така. Пирам едно хапче за киселини. И то няма. Нямам гастроцит. Имам некъде в багажа, но... Ще го отложим за другия път. Музика бих ви пуснал, ама... Да не бъде за мен целия свят. Та песен е на Лучо. Скандал. Но точно как се казва не знам. Ще да видя дали ще изпиша. Но титла не. Между другото, радиото ми работи. Я да го пробваме сега да видим. Дали ще хване нещо. Нищо не хваща. Не знам дали работи. Е, преди малко ми се откачи пак Транс-X-а и се наложи да го правя пак. Да го закрепа по някакъв начин. А точно когато тръгва с този камион имаше... смисъл беше пак откачен и аз казах, нали, понеже... камиона беше от събота в гаража и те ми го направиха, казах. И доста добре го направих човека. Ама. И тази прах, за която ви казвам. Не идва, не беше повече. След 4,7 е границата. Още едно видео с вас. Винаги е някакво изненадващо видео, нито планирано, нито нищо. Защото сутринта аз знаех къде отивам, но не знаех откъде ще се върна. И докато не ми пратиха наряда, само видях наряда, взех камерата и започнах да снимам. Без подготовка. Yes.
може да оставите един коментар в кой град ме гледате или от коя от държава. Поздрави на всички от всякъде. За всички зрители от Турция най-вече. Как ми се ходи в Турция, ама няма как. Но вие ще разберете, що няма как в следващите видеа. Финалната линия. Обичам такива заводчета, ама да е хубаво времето. Лошо ли е, не е чак толкова интересно. Сега ще ви покажа това за место, за къде се сканира те двойката. Те единица, те двойка. Няма значение. Е, той има значение, да, ама... Предния път не го направих, ама няма проблеми. Ама почаках една идея повече. Ето го, гондола. Гондола. След половин час, ако ме питаш това, как ще казваш, 100% съм забрал човек. Ариведерчи, Швейцария. Ще се видим отново. Това ми дигна ръка. Ето. Тук. Където пише Долана. Ето тук даже имам няколко снимки на проект сутринта. Много са готини. Ще ги кача в Instagram.
и добре дошли в Италия. Дай ще покарам още малко, защото и тук има доста завойчета едно друго. Докато стане двулентово, така иначе снимам. Но аз ви е интересно такива пътища. Тесни. А, сутринта минах и гледам тези скали са паднали, нали? Това от времето са паднали. И си представих, викам сега, ако в момента падне някаква такава голяма скала и ме отнесе, какво правим? Е, сега след точно 100 метра става много гаден път. Италианците малко по са го занемарили този път SS33. Но не мога да кажа, че е много натоварен този участък. Ето тук вече започва купона. Не е чак натоварен, ама да кажем на ден по 100 камиона си минават двете посоки. Може и да са повече от 100, не знам. Какво става, бе? Това му е му сече за воя. И какво стана? Тук вечерта е впечатляващо. Тъмно и страшно. Е точно в такава някаква джунгла съм спал в Норвегия. Останах събота, неделя. Един уикенд. Беше на човешка зима. Събота и неделя яко. Просто за силно за един час на трупа, две педи. И понеделник тръгнах и някъде след 20 км беше приемливо. Аз даже и се чудех как ще излезе, защото нали то мина снегорина до мен. Но като мине снегорината, нали знаете, че още по-голям го прави снега. И аз горе-долу с крака аз направих някакъв път, още докато беше мекичък снега в събота. А, да угаси това е. Е, за какво спираме тук? Аз... То задния не спре. Но то стоп, нали съм ви казал.
Развален е пътя, ама не баш като България. По-добре се кара. Сега, ако съм пълен тук, дори с 10 тона, така не мога да взема тези завои. Смъртно са. Значи куки. Да, няма куки някъде. Тук има и влак отляво. Имаше табела сутринта за влак, ама не знам, качват ли камиони, не съм сигурен. Пишеше, че за 4 часа стига от тук до Брик в Швейцария. 4 часа за някакви 30 км. Но сега като се замисля, си трябва доста здрав камион точно за този проход. Защото изкачването, изпускането са доста сериозни. Вчера баща ми е взел от почтата, дошла ми е някаква снимка с предния камион 7674, 58 евро, но той не ми е снимал хубаво снимката, не знам с колко километра, само видях, че е на А3-ката са ме снимали. И най-вероятно, не знам. Защото та от почтата ми каза, жената, почтаджийката, защото един път е идвал от това писмо, тя го е върнала и сега не е можела да се свържи с мен. Още не се спомням, се е свързвала или да се е опитвала да се свържи с мен. И след това пак е дошло това писмо. Най-вероятно от 30 станало 58. Се превръща го плата. Нямам проблеми. А оня ден, като ме проверяваха, не ми излезе нищо. Не мога да разбера каква е система. По принцип очаквам, то всеки един шофьор, няма шофьор без снимка, все някъде ще штръкнали някак. Нали? Дори даже имам на места, които даже не знаеш. И очаквам снимки, ама примерно чакам няколко снимки от 2 години и още не са дошли. Не знам каква е системата. По-добре да не идвам. Абе, за годината 200-300 евро за глоби и снимки е приемливо да имаш. Сега не мога само да изкарваш. Трябва и някъде да ги даваш. Аз откакто карам, сега като се замисля, имам 1 или 2 снимки, които са ми дошли на адрес от Австрия,
Една или две, не мога да се сетя сега. Първата ми беше още от първия курс. Втора имах и мисля, че имах. И това ми е трета снимка от Германия за 3 години. Отделно са ме глобявали за неправилно изпреварване, нали, забранен участък. За какво друго са ме глобявали? За скорост. И то наскоро ме сглобих, те 70 евро, за които ви споменах. Така, друго. И една снимка от Италия, 250 еврака. Няма как да го забравя. Те от Германия, от Австрия бяха на порядъка до 50-60 евро. Други нарушения, общо взето. В Чехия един път ме глупиха, защото машинката ми беше на 2 или на 3 оси, а то е трябвало на 5 оси. И аз тъкмо я взех чисто нова машинка, отивам до някъде, връщам се и почти на излизането и ме убиха. Не, сбърках пътя и си робех в телефона и заради това ме спрекали. Нещо такова. Да, Чехия умрела. И 50 евро платих заради това, заради машинката. Дръжте вляво. В Словакия 50 евро за изпреварване. Аз го споменах в подкаста с бате Емо. Друго, това е. Мене е като да няма, ама не е нещо. Защото, примерно, има някой, ми кажи и за храна даваш, за онова, за глоби даваш, ама то глобите от тебе си зависи, ако караш разумно, няма да имаш глоби, няма да имаш снимки, но няма как да не ти се случи да си безгрешен. Но не е, например, ти, ако имаш 10-15 снимки за този месец, по-добре се откажи, не е за тебе тази работа. Но, примерно, взимаш 3000 евро на месец и да харчиш по 500 евро на месец за разходи, представи си колко можеш да си задалиш. Няма точна, нали, няма точно определение колко ще изкарчиш този месец. Колко ми е кеф, толкова мога да изкарча. Да, знам. Всеки месец е различно. Аз не си смятам колко съм изкарчил, за какво съм ги изкарчил, някакви такива статистики не си права, поне аз лично. Еми, банда, надул ви главата с тъпоти. Остана само да се абонирате за тези, които не са абонирали. Харесайте, споделяйте. Вижте в Instagram снимките от днес, които съм направил. Ще бъдат качени. Така ще товара от два адреса за два адреса. Добавиха ми още един товарен за утре. Ясно. И така, банда, ще се видим отново пак. Следващото видео ще бъде от прибирането ми за България. Айде, всичко добро!